Здравейте, с новините по света и у нас. 679 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие. Положителни са 18% от направените общо 3759 теста. Увеличават се броя на настанените в болница. Общо 7101 пациенти с коронавирус остават в лечебни заведения. Заради ръста на случаите от днес, в много градове в страната влизат в сила допълнителни противоепидемични мерки. В София болниците в града трябва да се преструктурират и да увеличат с 20% леглата за лечение на болни от коронавирус. До 26 март към дистанционно обучение преминават всички ученици между 5 и 12 клас. В София, също в Бургас, Силистра, Смолян и други градове. Свищов, всички ученици от 1 до 12 клас остават вкъщи и ще учат дистанционно от днес до края на месеца. Там затварят и детските градини. Забраната за използването на всички ваксини на AstraZeneca е довела до изхвърляне на десетки дози от този препарат. Това съобщи за денят започва общопрактикуващия лекар доктор Костадин Сотиров. Докато някои страни са спрели използването само на определени партиди от AstraZeneca, спирането на всички партиди в България би довело до по-сериозни проблеми. Това спиране и това на всички партиди ще разколебае пациентите, тези, които се колебаят дали да се имунизират или не. И това ще намали имунизационния обхват. Другото притеснение е, че част от колегите, тези, които имаха към момента ваксини, бяха отворили флакони, започнали да имунизират и получиха обаждане от РЗИ да спрат имунизациите. Когато се извадил 3 дози, останалите 7-8 дози, те са вече неизползваеми. Това доведе до изхвърляне на голямо количество ваксини. Нидерландия е поредната страна, която спира употребата на ваксината на AstraZeneca като предпазна мярка. Решението на правителството е заради съмнения за възможни странични ефекти след вакциниране с този препарат. Ваксината няма да бъде използвана в страната поне до 29 март. В Нидерландия днес започват парламентарни избори, които заради пандемията ще се проведат в рамките на 3 дни. В навечерието на вота в Хага се стигна до сблъсъци. Полицията използва водно оръдие, за да разпръсне протестиращи срещу мерките, въведени в опит да се овладее разпространението на коронавируса. Съобщава се за арестувани, но не и заранени. До намесата на полицията се стигна, след като демонстрантите, които не спазваха физическа дистанция, пренебрегнаха призивите да се разотидат. Консерваторите на канцлера Ангела Меркел понесоха тежко поражение на регионалните избори в две германски провинции. В югозападната провинция Баден-Вютерберг Християн-демократическия съюз получава рекордно ниска подкрепа от 23%. В Райнланд-Пфалц за партията са гласували 26% от избирателите. Това е най-слабото представяне на ХДС и в двете провинции. Лошите резултати се обясняват с корупционния скандал с поръчки за маски и напрежението, създадено от управлението на коронакризата. В двете провинции побеждават съответно зелените и социал-демократите. Тези избори са смятани за тест преди парламентарния вот през септември. В Лос-Анджелис бяха раздадени наградите Грами. Песен на годината стана хит, вдъхновил през лятото протестите срещу расизма, провокирани от смъртта на афроамериканеца Джордж Флойд. Бионсе стана изпълнителката с най-много награди Грами в историята, изпреварвайки Алисън Краус, която държеше рекорда до сега. На 63-та церемония Бионсе грабна 4 грамофончета. Тейлър Суифт и Били Айлиш са другите големи победители. Леди Гага и Ариана Гранде станаха победители в категорията за най-добър дует или групово изпълнение. Едни от претендентите за приза в нея бяха корейската група BTS. За мен е чест, толкова съм развълнувана. Като изпълнител, вярвам, че моята работа, както и на всички останали, отразява времето, в което живеем, а времената са трудни. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение. А след малко от Ева Кикерезова ще разберете и какво време ни очаква. Довиждане!